Не, не може по два пъти. Рано човека, че сте свършили и сега те пипа следващия човек да се обърне. Обръщаш се на форма. Само веднъж.
Окей, това беше последен човек, аплодисменти. Искам да дойдат сега предпоследните хора от двете страни. Диана, ти беше, понеже аз ти показах движението на теб. И предпоследната участничка, елате на сцена, всички други седнете по инстанция. Аплодисменти за всички вас. Всъщност тя на него му показах упражнение, само те двама подаха. Благодаря ви. Ама трябваше последния тук, не предпоследния. Няма значение. Предпоследните, понеже аз бях първия, а пък все пак аз съм поставено лице. Така, искам сега един на друг да си покажа. Те, всъщност тя първо покажи ти последното движение, което ти научи от другарчето си. Покажи му го на него. А ти сега можеш да й покажеш първото движение от мен.